Фирдевс получава новина, че Бюлент е бил забелязан в клуб и че вече е разведен. Разговорът и не остава незабелязан, Ахсен го подслушва и веднага започва да я разпитва, опитвайки се да разбере повече за случващото се. В същото време Нур въвежда Мали в обстановката и подробно му обяснява кой е в семейство Тюроулу, като го запознава с всеки от членовете. Тя му възлага конкретна задача да се доближи до Дилара и да съблазни, с ясна цел да използват в плановете си. От другата страна Ерен прекарва време с Лейля и дори я снима с фотоапарата си, запленен от нея. Той споделя, че вече има билет за връщане в Испания на следващия ден и признава, че не се чувства добре в имението, защото не харесва хората от фамилията. Междувременно Фейза забелязва Дилара в дискотеката. По нареждане на Нур, Мали се обажда на Папарак и му съобщава къде се намира тя, за да предизвика медиен скандал. Скоро след това охраната съобщава на Дилара, че баща й ведата вика, и тя бързо напуска заведението. Когато разбира, че пред дискотеката я чакат журналисти, тя изпада в дилема как да избяга от ситуацията. В същото време Нур научава, че Сеулът разполага с тайна стая, която държи заключена. Любопитството й надделява и тя успява да проникне вътре. Оказва се, че това е ателие, в което са нарисувани множество портрети на една и съща жена, откритие, което подсказва за дълбока тайна. Дилара взима отчаяно решение, скача от парапета, за да избегне папараците. При падането си навяхва глезена, но Мали веднага се притичва и й помага, като я взима на ръце. По-късно, когато Ведат забелязва травмата и тя лъже, че се е наранила по време на спорт. В резултат на случилото се Дилара решава да смени шофьора си и наема именно Мали. Лейля се свързва с Нур и я вика на среща край брега. Там открито й заявява, че знае истинските й намерения и защо е проникнала в имението на Тюроулу. Тя я предупреждава да не наранява семейството и особено да стои далече от Ерен. Нур обаче не се плаши, отвръща, че няма какво да губи и дори намеква, че именно Ерен може да пострада най-много, защото е най-добър и уязвим. В имението Ерен моли Нур да му приготви мляко с ванилия, а тя използва момента, за да се опита да се сближи с него. В разговор той споделя, че се е запознал с известен шеф-готвач по време на полета и е силно впечатлен от нея. Нур бързо се досеща, че става дума за Лейля. По-късно Ерен научава, че по нареждане на Сеулат вещите на Хандан и неговите са били преместени в мазето, което го наранява още повече. Докато проявява снимките на Лейля, той открива писмо от майка си. Прочитайки го, се разплаква и стига до болезненото осъзнаване, че семейството Тюроулу може да съсипе живота му, ако остане при тях. Въпреки това, вместо да замине, Ерен взима неочаквано решение, остава в имението. Още по-шокиращо е, че демонстративно сяда на мястото на Ведат, което оставя всички втрещени. Накрая той се обажда на Лейля и я моли да се срещнат, сякаш вече е решил да поеме по съвсем различен път.